Стигнала съм до края и са ми останали 3 бримки. Бримка, полустълб с една наметка, 3 стълба с една наметка в обща бримка. 1, 2, 3. Една въздушна и отново 3 стълба с една наметка в обща бримка. 1, 2, 3. Сега ще продължим само по едната страна. Ще оставим отворено, за да може да влиза кълъвката. Ще ви покажа начина, по който ще затворя в последствие кълъвката. И продължаваме само по едната страна с бримка, полустълб с една наметка, 3 стълба с една наметка в обща бримка. 1, 2, 3. Полустълб с една наметка, бримка. Отново бримка, полустълб с една наметка, 3 стълба в обща бримка. 1, 2, 3. Полустълб с една наметка, бримка, бримка, полустълб с една наметка, 3 стълба с една наметка в обща бримка. 1, 2, 3. Полустълб с една наметка, бримка. Така редуваме до 33-та бримка. Остават ми 3 бримки, за да станат 33, което набирам бримка, полустълб и 3 в обща бримка. 1, 2, 3. Една и приключвам с кадричките по кълъвката. Ако видеото ви е харесало, поставете един лайк, а за да разберете какво следва, може да се абонирате за канала. Благодаря ви!